направите вкъщи. Може да направите, ако ви е интересно, ръчна, уникална рисунка, с която да си направите шалчета или някакви платове за шиене или някаква блуза, примерно за лятото. Това е контур, с който се работи. Той служи за изолиране на слага се, след което трябва да изсъхне много добре и служи за изолиране на цветовете един от друг. След като направите първата фаза, може да направим допълнителни ефекти отгоре, да видите как става, за да можете да си го направите сами, ако решите. Примерно не е необходимо да се правят сложени неща, може да направите най-елементарна композиция. Ето по този начин една ръчна рисунка. Контура трябва да бъде добре покрит, да не е много тъничък, за да може евентуално след това, ако някъде се получи такава капка, правя нарочно, тя не се пипа, защото ще я размажете и ще стане недобре като изглед. Няма страшно, ако някъде стане по-тъничко, там просто трябва да знаете, че единият цвят може леко да прелее в друг. Линията прекъсне, може да почнете от начало, в зависимост от натрупването, а може да го оставите и така, само леко ще прилее цвета, който слагате от едната в другата форма. Нещата не се впускайте в много сложни рисунки, колкото е по-опростено, толкова по-лесно се работи след това. На същия принцип може да се направят геометрични, може да работите с геометрични елементи, може да работите с растителни елементи, цветя, листа, каквото се сетите и каквото примерно искате да покажете. С пеперуди няма никакво значение.
Тя е много елементарна, много лесна. Ако желаете да бъде абсолютно изолиран цвета като петно, единия от другия, например тук и тук да е жълто, тук да е зелено, трябва да бъде по-дебел контура, за да изолира абсолютно сигурно. Ако имате намерение да прелеете някъде, т.е. единият цвят да влезе в другия, тогава вече може да бъде по-тънка, по-дебела линията и така нататък. Много е лесно, много е елементарно и смятам, че всеки би могъл да се справи много добре. Тук, например, където е станала по-тънка линията, мога да мина втори път. Съвсем внимателно, за да повтори същия контур. И в обща линия това. След това трябва да се остави без да се размазва, да се внимава да изсъхне много добре. Желателно е отзад, преди започване на полагането на цвета и на боичката, да се сложи от задната страна, от обратната страна на рисунката с гореща ютия да се фиксира контура, за да може да изолира още по-добре. И при пране да няма проблеми. Прането става с, ако вече стигнете до този етап, не е картинка, примерно е дреха, прането става с материали, най-обикновен сапун материали, които не променят цвета. Домашен сапун или тия леките бебешките сапуни, да не се слага избелващ материал като прах и нещо такова. Служни. Не се притеснявайте, ако линиите не са идеално прави, това даже дава разнообразие, едно богатство в композицията. И освен това се личи, че не е печат, не е такова нещо, а е съвсем ръчна работа. Сега, тук вече контурчето е изсъхнало, което сложихме. Минало е през ютия, фиксирано е. И започваме да си оцветяваме. Примерно тук искам да бъде така. След това мога да направя преход. Т.е. да засиля цвета в един момент. Мога, както виждате, да мина и върху рисуваните кръгчета. Те стават леко по-светли. Тук мога да ги заобиколя, ако реша. Просто ви показвам не толкова като качество работата, колкото като метод на работа. Какво може да ползвате и какъв ефект става. Примерно тук мога да си направя друг преход. Хубаво е да размесвам боите, за да се получи това преливане на цветовете, което дава едно богатство на работата винаги.
Ето тук пък съм решила да го засиля цвета. Тук вече се прави разни нюансчета, с които се продължавам рисуването на работата. Ако реша някъде, мога да оставя бял, какъвто си основния момент на работата. Ето виждате как не преминава през контура боичката. Това беше и целта на упражнението. Когато е добре самия контур, когато е добре направен и добре фиксиран, ето например тук мога да го повторя. Мога да сменя цвета отгоре, евентуално, ако той е по-светъл, да го направя по-тъмен. Мога да го оставя да разлее. Ето тук нарочно, например, ще сложа тъмно, а може да разлее повече. И тъй нататък. И си правиш вече, и се прави вече самата рисунка. Която преди обработка също трябва да бъде оставена да изсъхне.
нещо, то просто дорисувам композицията и след като вече поставя примерно тук, искам да направя някакъв много светъл нюанс. Мога да се направя фона само в един цвят, примерно. Или в някакво приливане. Нищо, че става на петна, те понякога дават много интересно пък решение. С повече вода. И сега ще направя един ефект, който може да ползвате, който е пак на случайна база в повечето случаи. Слага се сол отгоре. И солта прави едни много специфични ефекти. Най-обикновена морска сол също върши работа. Солта поема водата, но с повечко вода трябва да бъде обязателно. Къде е солта? Къде е солта? Слагаш. Ето, просто насипвам сол, за да може тя да поеме водата и част от бъгривото. Отгоре, ако реша, мога да сложа още вода и това без да се пипа повече. Трябва да изсъхне много добре, след което изтърсвате солта и работата е готова. Мога дори някъде да сложа още малко цвят, за да се получи нюансирането. И вижте колко по-богато става, като търсите. Ето тук нарочно, с повече вода го правя. И пак мога да насипя сол, за да се получат тия по-странни ефекти. И пак много добро изсъхне. Освен това, при сушението, ако искате да стане по-бързо, може да ползвате и сушуар. Обаче много внимателно, по-отдалеч, защото иначе ще ви издуха солта. Ето тук решавам, че мога да засиля цвета. И те нататък виждате колко е лесно, колко е елементарно. И смятам, че това е достатъчно.